Здравейте, приятели! В днешното видео ще разполагам само с 5 лева и за цял ден с 5 лева само. И трябва сега да ходим в центъра, да изкупим нещата, които трябват и така, да тръгваме. И до магазина вече съм бях на центъра, тук в една дискотека сме и виж какво си купих аз. Това не съм го... О, Теди, ти отде се появи, ма? Какво правиш? Нищо, дойдох. Не, ела с нас. И това го взехме, и не съм го пробвал никога. Това е много пъти, това е любимото и така. Така, той сега ще го пробваме, защото никога не съм го пробвал. Ще дам оценка. Не как да го отворя тези неща. Бато и много смътно. 4 от 10. Количката добре си. Име любимото. Е такова си. Но тя ходи до магазина. Сега ти да пробвам. Така. Той се е разпил да го е. Той е добре. Така. Той му давам 10 от 10. Имам нещо отцапа, но нищо. Шоколадова. Да. Здрасти, хора. Същото забравих да ви кажа, защото тези неща стоят 2,90. И това да скопам. И 2,10. Сега отивам до магазина, защото вече е обед. И ние сутринта до тук седим. И то още топлото и лято да. И сега отивам, защото е обед. Обяд го пропуснах, защото искахме да играем тук и така. Така, хора, ние още не сме си ги взели, защото аз повечето само играх тук. Те точно не е яла, една глутка, 2 глутки, едно такова взела и нищо не сме играли. Обърках се, хора. Тук само играем. Ако мислите, защото е с пари, не. Тук е с жетони. Човека ни е приятел. Той ни даде безплатни жетони, които са 5 жетона. Защото ние искахме 5. И още съм си с 2,10. Така. Хода най-вече на магазина, защото само говоря. Днеска се прицаках много яко сега след обед и много лошо. И буквално само 20 стинки нищо не си купи, защото от машина викали да си купа. Ходи до машината, вземи парите и нищо не ми даде и мога да прицака. Сега... извиняйте. Аз съм просто мюсюлманин, не съм българин. Не съм като българите. Да. И така. Чао от мен и абонирайте се за канала и giveaway-а. Когато станем 500 абоната и на някакъв видео 100 000 лайка и тогава вече раздаваме giveaway. И Алекс също. Това е една операторка. И Алекс го няма, защото ние иска да участва в видеото, не знам защо. Той си мисли, защото Дейвид тук го няма. Той спи. Има един Дейвид, братовчет ми. Братовчет ми мога го ядосва и той Алекс вика, Дейвид е тук и не иска да дойде и така. И да се абонира. Пак казвам, лайкнете видеото и това да правим. Чао! Добре, какво си имаш още? Какво си имаш още? Да, хора. Тя си има още. Да. Хора, всичко са прицакали. Айде, снимай се малко, пускате ли? Да западираш на терена.